Бой. Майко. Ще събим ли, бе? И това е следващия епизод на Skywars. Къде си? Игра. 24. Ама толкова яки неща ми се паднаха. О, добре, ще загубя. Загубих. Тоест, скочих. Да. Добре, защо съм такъв кръг? Аз още вадя си нещата от честа, да си ги сложа в моя инвентар и те тогава си да ти ме убиват. Какво е това нещо? Какъв е този кръг? Направо съм много разочарована. Хубаво. Ти си без шапка. Искам да видя кой ме уби. Реазър. Ме убил. Ти. Да бе, за теб съм. Сега се строиш пътче нагоре. Отивай. Мале, аре, кил. Давай, кил. Браво, кил не. Екранус, бах ти бе. Как така някой яде? Как така усещаш, че някой един научи? Причалът са. Ей, там, отсрещането е, отивай там. Само че трябва да те хвърли малко нагоре, за да можеш да оцелиш. О, има златна ябълка, т.е. ноч. От срещния остров. Има доста хубави бронята, нали, диамантения нагръдник е огнена защита 2, неочеплив. О, диамантените бутуши, защита 2, плавно падане 4. Има едно такова, диамантени бутуши, защита 4, неочепливост 2. Добре.
той е препарения. Седи. Гледай го. И после да ми кажеш, че не си го бил. Гледай го, шубето, избяга. Чупи му се каската. И той яде ябълка. Изяде да се яде ябълка. Пръста го. Какво къде има? Де да знам. Има и ночи тук долу, вземи. Е, тук виж. Не, ела, там където губи. Не спанах са. Е, тук имаш един ноч, виж. Иначе имаш 11. Бързо, има един, бързо, човек, 30 път. Без панталони е. Отивай, човек, отивай. Той сега е в неговото си там, неговата си територия. Не знам дали е открадната или наистина не е говоря. Давай, той е сам вътре в дървото. Изкопах малко дърво. Килни го! Ето. Айде! Долу е, бързо! Бързо за деца да спалнат. Нощ има, долу. Бързо нощ! Да. Еми, ако не са бяха спалнали работите на оня, дед го уби предишния, преди този да го убиш, той имаше перли там. И то май имаше перли, ама не съм сигурна, май имаше една-две перли. Или май нямаше. Има перла! Ела. Чай сега. Там на място, където го уби. Не на място, ми света, където го уби. На неговата структура. Сериозно ли? Айде, чао. И това беше от нас. Надявам се да ви е харесал клипа, коментирайте и се абонирайте и до скоро. Чао!